in the carvings I've been researching. If I'm correct, that cube is our only chance to stop this. No time to explain now. You need to get to the caverns quickly. Take my PDA. It's right there on the desk. It's got security codes for the area and my research logs on it. It'll help. I can't go with you. I need to finish my work here. Good luck. Така, здравейте, това е Пиърс Роджерс, той ми даде своя PDA и ние сме към финала на Doom 3, да играем сезон 3. Сега ще имаме... Имаме си даже видеодиск The Soul Kill Petal 504 е кодът за System Administrator Administrator and The Soul Kill is the answer. Така, вече след като получихме PDA му, мисля, че нататък няма да е, не би трябвало да е проблем. Сега, не знам защо имам особено неприятното чувство, че тук ще е нещо гадно. Така. Ага, ето. О, не. Лошата новина е, че не знам на къде да отида. По принцип дойдохата е там. От тълная врата, обаче сега всичко се е срутило и тя се е заключила. А, не е тука. Ох! Така, някъде нагоре... Ха! Честно казано, не ми идват никакви идеи. Имам чувство, че съм пропуснал някъде някоя врата. Може би тук. Да! Къде? Сега, предполагам, че
Е, от тук ще мога да минем вече. Да. Чай се. Ще е хубаво да имам броня вече. Така е сайт 3 хъп. Такова сега мейнтенс. Мейнтенс е! Само си... Е, това оръжие искам да го пробвам, но не знам кога. Така. Аре, за вас специално ще... Мяу! Вече кубът може да бъде използван. Което е? А, това е супер яко. Просто пушката... Колкото и да си говорим... Днес на някоя мачка. Че каквото да си говорим? Така... Иха... Unlock Site 3... Добре, само ако ми кажеш откъде да мина, ще е много добре. Трябва да скачам долу. Не, то пък също е. Абе, Рос. Така, сега трябва да намеря тези неща, където и да са тези стаи. А. Чакай сега малко. От тук дойдох. Значи съм на правилния път все пак. Добре, да предположим, че трябва да дойдем тук. Ай пак е F5. Ах! Отзад така... Так.
Така, минаваме от тука през женската... Извинявайте, ама днес на това прича. Така, аз от тук дойдох всъщност. Оп! Имаше лойка да е в гаража. Айде! Чао! Къде е зомбита? А? А, добре. Все едно няма стъкло отпред. А, защо? Caverns entrance. Ау, добре. Имаме прогрес. Определено. Зона 1. Ехе, толкова са зона. Аха. Зона 2 има, сайт 3. Ахо. Май не сме към края. Не ми хареса, че се вземе толкова надолу. Едно, две. Покажи какво можеш. Аз мисля, че го... А? Ха, само това не можеш. Дядка. Сега, на къде? Така, добре, нагоре явно. О, те се телепортират. Сега аз ще ги телепортирам. Мат, спис, спис. Що беш, трябва да не ги мъча. Фокус. Така, хора, ще... Опа! Не беше сега момента. Сами! Ще прекъсна до тук. Много тъпо се изхъбих този куп. И ще се видим в следващия епизод.